Здравейте и добре дошли в епизод 1 на DevCast, нашето импровизирано предаване, в което аз и Ангел си говорим за всичко, което се случва зад сцените и зад кадъра на студио И може би в епизод 1 трябва да поговорим за това какво е Като по е студио Като по-новият член на този конгломерат, разкажи ми според теб какво по дяволите е това. А, м -м. С две думи, мисля, че е sweatshop. Светшоп. Да. Какво продаваме? А, не знам, каквото някакви малки деца направят. Найс. Nice. Общо взето. Но иначе това, което правим като цяло, аз би го нарекал продуцентско студио. Mm. А, за продуценти, които не са напълно сигурни какво е интересно. Да. Но със сигурност на тях нещо е интересно. И те правят това. Да. Всъщност знаем, че във всичките предприемачески изписания, YouTube и всичко останало, винаги съветът е прави това, което ти е интересно и ще се появи някой, който ще го харесва. О, и от тази гледна точка ние определено се интересуваме от някакви странни неща. Студионак, аз би го определил като творческата платформа, в която споделяме всяка вид разказвателно изкуство, в което, включ... в което включваме книги, комикси, подкасти, интервюта. Анализи, критика, есета, някой ден филми и със сигурност някой ден компютърни игри. Е всичко подбрано и курирано за всеки един тип Нърд. Да. С изключение на, забелязахме наскоро, тия, които са реално, а, искат да се занимават с математика и просто така. Защо, нека да има ще... и за тях. Просто, може би, аз и ти не сме Нърдовете, които ще курират нещо за тях. Но а. ние сме едно разрастващо се семейство, в което имаме а, хора с много различни интереси не всички от които са, с, са, интереси, които ние двамата имаме, но определено, когато видим, че някой се кеф истински на нещата, които иска да прави, а, се опитваме да, да, го прибавим към отбора. И... Да го откраднем. Да, да го откраднем. Той сигурно ще си направи проектите и сам, но ние предпочитаме да ги правим заедно. Да ги правим да. заедно, да, да, абсолютно. Ето ми аналогията за светчопа. Да. Да. Okay, ние сме магазинчето на дядо Коледа. Общо взето, всъщност това е много готино. Да. Да. Абсолютно. Ти ли си дядо Коледа, аз съм гнома. <laughs> Добре, да. Еми, определено. Имам... <laughs> Диадо, да, да имам аз чубава. нямам вертикалността да, и дядо <laughs> <laughs> Коледа. Ам, така, о, вау, ние го обяснихме много бързо. Аз си мислех, че ще се занимаваме цели 9 минути. да, обаче в момента има някакви други неща, които хората биха били такъв. Окей, okay, вие го казвате това, но все още не съм видял една книга, която да има логото на Стои Юнак. Това е така, защото ние започнахме с нещо, което ни беше много, много при сърце, може би преди около една година беше. Точно когато, една ти, година. когато, ти, когато ти и Влади се хванахте и направихте първия епизод, записан на uh, Vampire да Реквием подкаста което интересно не е първото нещо в YouTube канала да но е първото ни английско шоу и да. също така точно днес в деня на записа 4 април пуснахме финалният епизод на първи сезон на това шоу което вече може да гледате в YouTube надявам се скоро и в Spotify и в други а, подкаст платформи а, може би си струва да отделим няколко минути да кажем какви са тези подкасти които правим. Но, Понеже съм забелязвал много хора си мислят, че ние а, правим нещо свързано с бордови игри. Така, това е истина до някъде, но не по начина, по който си мислите. Ние с тези подкасти, които ние наричаме Roll to Roll, като едно обобщително mm -hmm. нещо, са подкасти за ролеви игри. Ролевите игри могат да бъдат настолни, съответно и бордови, но ние се концентрираме върху ролята, върху това, което някои хора биха нарекли импровизиран театър, а други биха нарекли радиопиеса. А... Аз бих казал, че и двете. То е и двете. Да. То е и двете. С плюс а, игрови, така... игрови материал, да. И да. е игрови формати. Точно така. Да. Същност, ние се опитваме да покажем, че ролевите игри са една готина платформа за разказване на истории, в които. Uh, всички заедно сме разказвачите, всички заедно сме сценаристи uh, uh, и главни герои на тази история, но ние незадължително знаем на къде ще завърши тази история. Можем да направим предположение, mm. но не е сигурно дали uh, то ще бъде така. Ето, например, uh, и гоблини, другото ни шоу, което вече е завършено и може да гледате в YouTube, uh, е шоу, което аз... Uh, Голяма част от нещата планирах да се случат, но някои от тях не се случиха по начина, по който бях планирал да, да се случат. Влади всъщност знаеше много малко за моята подготовка за този свят. Той имаше собствено знание за света около него, но не знаеше, не знаеше някои доста ценни неща. И то нарочно не ги знаеше. И Влади взимаше избори, които аз, не, колкото и да го познавам и колкото и да познавах героя му, всъщност не бях готов за тези избори. Определено. А... Аз не мисля, че и той беше готов. Те, това е нещо на този тип игри. Да. Никой не знае какво се случва, докато не се случи. Да, да. И това е красивото нещо. И, и аз съм доста доволен от да сметещите и гоблини. Мисля, че стана една много сериозна и красива история, която в началото беше облечена като лека комедия. Да. Което, принципно, е моят зъл начин да примамвам хората. Аз обичам да започвам с лека шега да. и вътре в тази лека шега да започваме да ставаме сериозни. И малко, мисля, че. Много. Има това, доста, доста шоута, които издаваме и сме подготвили за който иска да ги гледа, имат този елемент на. Хей, нека, нека настъпим едно нещо. Ето, например, сега, до няколко месеца от издаването на това видео, вие ще забележите новото ни Sci-Fi шоу, което е за балканци в космоса. Смешно, нали? Абсолютно. Но не много. Да. Определено, ами ви ще, да. ще видите. Но на мен не ми беше смешно накрая на това шоу. Като продуцент се забавлявах много. <laughs> като играч не особено. Като човекът, който трябваше да заложи психиката си зад стържанът капитан Елена Стилова. Mm -hmm. а, определено не бях щастлив края на този епизод. Даже имах така доста а, агресивни чувства към mm. други герои. Спойлери? Okay. Да, да, да. <laughs> бе, бе. Ще, ще видите, ще видите да. като дойде. Но да, също така ам, ние имаме желанието да се занимаваме с комикси, ние познаваме доста комикс-художници и ако вие сте комикс-художници, които ние не познаваме, mm -hmm. защо не ни пишете? А, ще се радваме да си поговорим за това какво можем да правим заедно. Ам, също така, всъщност, откъде тръгна студио Нак? Вем. Студио Нак започна с идеята а, аз да публикувам сам собствената си книга, която Вем. още не е довършена. Но, а, да, аз обичам да славям коня пред каруцата принципно okay. <laughs> и си направих издателска къща преди да си напиша книгата и тази издателска къща всъщност сега подготвяме а, първата книга на един мой колега от Холандия, а, Джефри Тири, а, който написа една страхотна новела. Бета Ридвелл съм е много як. Да, ето. И Ачо ще каже. Специално се научих да чета заради так. Не? <съща> Супер. Аз също, между другото, <съща> трябваше да се научи да редактирам, защото свършихме голяма част <съща> от редакторската работа с него. Знаете, нали, в началото, като нямаш много ресурси, трябва да свършиш <съща> само цялата работа, макар че... Uh, успяхме да си найемам uh, един редактор, който yeah. ни свърши много работа. Проблемът е, че след ние направихме едни доста големи редакции след този редактор yeah. и нямахме пари да го наемам втори път, за да види какво сме направили. Има някаква иронична шега в това, че тази новела се казва Cycles и вие минахте през целият цикъл на това как да направите книга, да. научавайки се в Абсолютно. процес. Абсолютно. Но това аз съм е. много доволен от резултата. Много да, определено. И... Корицата ще ви свали чорапите, брат. Радвам се, се, че така мислиш. Аз също съм много доволен. Uh, поздрави за Тело, което направи на корицата на тази книга и вие скоро ще имате възможността да, да я погледнете. Да. Uh, и да си да купите книгата и да я четете и да ни кажете какво мислите за нея. А, какво друго можем да кажем на хората? С какво ще се занимаваме? Ами реално погледнато с всичко, което мога да си представите. Това е. А, това звучи малко повече хаотично. На български, на английски, ако намерим някакви хора на други езици, също бихме го бъл правили. В никакъв случай не сме свързани с uh българския пазар задължително, дори може би не европейския. Еми, да, аз в началото си мислех, че се боря за британски и американски, пък толкова стана. Да. Да, да. Е, но едно от най-хубавите неща, които до сега се случва и е всъщност вече е валиден факт, е, че има една така малка общност покрай подкастите, които направихме, на хора, които просто искат да намерят поле за развитие на ролевите игри в България и се свързват с нас, Основно не за да гледат подкастите ни, а за да си говорят с нас а, за това какво mm. а, и как се случва world building, какво да. и как се случват писателските части. Нали, те за личните си игри, личните си импровизационни игри, а, да станат по-добри в това да, да, да импровизират, което е доста готино, защото не мисля, че ще вземем. Мисля, че ще вземем... Той е не е менторска позиция, то е по-скоро учредителна позиция, защото хората, които идват са просто с такива таланти и с толкова добри в супер на направление И това да ги корираш, просто да ги наблъскаш mm. в един леген, всичките и да ги развъртиш. Ам, да се случат много хубави неща, като например всеки първи понеделник на месеца имаме едно онлайн събитие, което се казва Create Together. Създаваме заедно, което може да намерите в нашия Discord, някъде написан. Не знам, някъде е написано. ще го редактираш? Сигурно, да. Ето, ще следя това. Ах, предсаках се. Да. Даже ще имаме Create Together точно сега, веднага след като свършим този запис. Create Together е започнал, мисля, че се закъснява. Да. Да, и надявам се скоро и още други събития. В момента, ако това видео излезе през месец април, ние правим и Камп Нано Раймо. Което oh. ако сте писател и знаете за Нано Раймо, знаете, че това е една доста тежка задача, в която трябва да се напише книга от 50 000 думи минимум за един месец. Mm. И ние сме организирали а, една писателска група, в която всяка сутрин от 6 до 8 сутринта се събираме преди да трябва да ходим на работа, за да пишем книгите, които искаме да пишем, но нямаме времето да ги пишем. И като цяло седим мълчим с изключени микрофони, но с пуснати камери и си и си пишем. Анди е ентусиазиран, защото е изпил 7 кафета, но наистина е станал в, 7, в 6 часа днес. Да. Же по-рано. Абсолютно. <laughs> и така, еми, мисля, че това е достатъчно за епизод 1 на DevCast. Нека да ги държим кратки. Това шоу е направено специално, за да се... имаме някакви малки задачки за редакция, с които да се тренираме и също така малко да попълваме дубките в YouTube канала ни, когато нямаме други шоута за излизане. Да. А, и също така да ви покажем какво всъщност се случва зад а, един такъв проект като студио UNAC, защото вие може да искате да си направите по-хубаво такова студио и да ни изкарате от работа и ние тогава ще плачем и най-вероятно ще дойдем да ви молим за работа. Да. Да. Ами да. Но между междувременно... Между времено, ползвайте коментарната секция, където и да сме го качили това, за да ни задавате въпроси вече, за като знаете за този формат, какво mm -hmm. искате да говорим следващите пъти, какво ви интересува от това, как минаваме през тези работи. Пишете ни, звъмнете ми, говорим и с хора. Mm -hmm. Супер. Това е. Това е. Хайде. Чао. Чао.